С какво натуралното етерично масло от мащерка може да ни помогне в есенно-зимния сезон? Едно от най-силните етерични масла за ароматерапия. Силен антисептик и антибактериален агент. Ефективно се справя с всякакви бактерии, гъбички и вируси. Укрепва имунната система, като стимулира естествените защитни сили на организма. Има отхрачващо и противокашлично действие. Облегчава симптоми при настинка, бронхит, кашлица и грип. Притежава също силно обезболяващо действие. При мускулни ставни болки, ревматизъм, но задължително разредено в базово масло. Може да подобри концентрацията и вниманието също. Нещо много важно, на което искам да обърна внимание, това етерично масло е противопоказно при висококръвно, при бременност и при епилепсия. Мащерката има свойството леко да покачва кръвното налягане. Поради тази причина, отново повтарям, в никакъв случай не е подходящо за хора с високо кръвно налягане, както и за останалите, които изброих преди мъничко. Маслото мащерка присъства, както и много други етерични масла, присъства трайно в моята домашна арома аптечка, ако така мога да я нарека, с натурални етерични масла. Нещо много важно също, на което искам да обърнете внимание, е, че задължително трябва да правите преди употребата на каквото и да било етерично масло, трябва да направите тест за алергия към това масло. И винаги етеричните масла, ако се използват и се прилагат върху кожата, задължително трябва да бъдат разредени, като за целта се използва базов носител. Говорили сме вече за това в предишните ми видеа. Ако имате въпроси, с удоволствие ще ви отговоря на тях. Надявам се това видео да ви е било полезно. Ако е така, споделете го, за да достигне до повече хора.